Къде? Да, но как точно? О! Да, от момента, в който спряха с поглед и от любов бях покосен. Само тя е с чар вроден и с хубост като мен. За това ще се оженя аз за Бел. Това е той, какъв мечтите. Посил, гъстон, какъв сладур. Сърце, възпри, едва аз диша. Прянете, високи, силен пам. Бонжур! Здравей! Какво пропускаш? Едно. Ей ти! Ще взема минавам тук! Смърди! Там се бърка. Така е в този скучен малък град. Бел ще бъде моята жена! Тя минава странна, но прекрасна, необичайна мадмазел. Колко жалко е това, не е на място тя, тя наистина е странница. Красавица, но странница, наистина е странна тя. Бонжур!